кубика, 260 кони на километража. И така, следващата участник ли, участничка, не мога да видя тук тази полицейска кола. Заповядайте, моля, тук. Пазете се, кара жена, моля ви се, моля ви се. Тя била добра, не? Да, но да е така и с карането, нали? Също така, много обича, може и кара. Големата чистачка, аха. Тук сега не знам колко грамоти да пишем. Една за колата, една за жената, една за митничаря. Пиши Марто Г4 само. Да не объркаш. Нали? Така е по-кратко. Латка, бе, полицейски. Искам да ти благодаря лично така по микрофона да чуват повече хора, че се ангажира с това да пристигна до тук. Ето, давам ти го. Значи, братле, знаеш, че сме глупави, подкрепяме се и помолиме за услуга. Свършихме услуга и така, свършихме работа. За това получаваш една пура, специално съм ти донесъл, знаеш къде. Знам, че ги обичаш. Ело, е на тебе. И на тебе голяма ти порасне голфа. Имаш си грамота вече. Да аплодираме и Том Витър Базис и неговата приятелка също. Не можахме да те биваме хубаво тук. Трябваше, нали? Ама, айде. Се видим. И сега продължаваме лютеница. Дай му! Като чуш за кола, не знаеш, ще се пази. Жена, кола, са жени. Нямам опит. Чето с коли така, да видиш и пичуй. И така, следващия Уелло автомобил. Хулиган. Интересна тройка. Тия джанти, колор, концерт. Той е мен. И аз ще пита. Харесва ли ви тази интересна усмихната кола? Казвам усмихната, защото имам всяка усмихка. Не ви чувам, но кой го кресе? Имаш ли приятели тук, бе? Ручвете, май, дала си, да? Кажи си как ти имате, аз лес тук тъс гъв, няма да го подкарам. Пазете му колата, бе! А, тук на микрофона да се обявиш. Значи, отбелязвам са, страхотни събития, благодаря на организатор, приятели, нека година пак да е така даже хвалира. Благодаря ти, как се казваш? Данаил, благодаря ти за милите думи. Данаил, голф тройка, колор концепт, 1.9, 2000 кубика, АФН. Вновь, но. Ето и неговата грамота е връчена, може да го аплодираме. Браво, Данаил. Благодаря ти за участието. И сега, Ода, Ода! Близа със секс агресия! Лъскам джанти по цял ден! Това се върза като... Отдавна съм рампира от малко пера. Някой познава ли го този човек е тук си върти колата, а? Отдема ми се хвали, вика сега всички джанти, аз съм ги полирал, аз съм първият тук, къде полирам джанти, да-да-да-да-да-да! Вярно ли е това? Познава ли го някой този човек? Някой прави ли му услуга, подаръци, защото мене не иска ми подарени BBS капачки, не знам как му се благодаря вече. Латка, те целувам да те гушкам. Моника, снимай, снимай. Случило по-хубава, така. Утре. Това ми е набор читово. Спадеш ме заедно. Да, това не трябваше ока. Представи нещо, ебо. Тук кажи. Благодаря за... Притисних се. За капачките благодаря. Пак заповядай, нали? Ще се успокоиш сега. Имам нещо специално след това. Така, харесва ли ви колата, човека, нещо да кажете? Моника, приятелката му. Тя ме е разделено с него, тук още от първия събор, 2000, не знам си коя година. Бях изненади, като си чуха номер и от тогава, така да се каже, се запалих още повече. Така нататък, ето това ще ходи на Австрия, сигурно до другия месец. Нали? Почти. Ай го къде. Оги. Лъска джанти. Ето. Връчена му е грамотата. С бурни аплодисменти да го изпратиме.
Много сме задължени на този човек. Обичам те, Оге. Но хомо е. Чакай само да мине с челяди и после бъде. Туйота. Туйота!